по-бързо да приключа този подкаст. Не, че не си ми приятен, просто... Шегувам се, снимаме ли, имаме, работим ли, има ли звуки, светлина, това влиза в подкаста, наистина. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бейба и искам да ви представя един уникален продукт – Green Gold, който всъщност представлява студено, пресолено конопено масло. Той може да ви помогне, когато сте стресирани, напрегнати. Може да го поръчате долу в линка в описанието. Днес на гости ми е едно младо лъвче, което така много смело навлиза в поп-фолк средите. Антонио, здравей! Здравей! Благодаря ти, че прие моята покана. Радвам се да те видя. И аз се радвам и ти благодаря, че ме покани. Как си ти? Какво правиш? Добре съм. Малко така съм болен, ама... Но изглеждаш много свеж. Заради тебе дойдох. Да. Искам само да кажа, че той беше преди мен на терен. И се оправих точно за 2,5 секунди, да, за да може да не губа. Той е по-сериозния. Искам да те питам какво искаш да направиш ти преди 30. Почвам така с малко по-сериозни въпроси, след това почваме. Преди 30? Да. Какво искаш да постигнеш ти в кариера, в любовен план преди и материално? 30, може би. Да си сформирам хубаво семейство. Семейството да ми е топло, уютно. Къщата ми. Всичко. Кое ти е най-важно? Да не... Кариерата ли ти е най-важно или по-нататък? Любов, пари? Ами, зависи. За критерия ми е първо кариерата, любовта. И... Така ги нареждаш? Да, защото без кариерата. Кое в момента ти е, как да ти кажа, в коя част отделяш най-много време от тия три неща? И в трите. И в трите? Как се умяваш да ги съчетаеш? Защото твои колеги са ми казали, абе човек, наблягам на кариерата и не мога, примерно не мога да си намеря гадже или не мога да си... Аз мога всичко. Как? Аз се разделям на части. Каква е твоята формула? Кажи на тия твоите колеги. Не знам как да го накажа. Ти наистина си лъв. Каква е разликата между мъж и момче? Според теб. Виж какви философски въпроси ти изпазах. Какво ще кажеш? Хората не са те виждали в тази светлина. Да, между другото. Искам да те изкарам така, да видя, че не си. Искам да видя, че си много по-дълбок, отколкото изглеждаш. Да, дебел ли бе нарече? Дълбок. Дълбок казах, ама добре. Не, ти си добре си във форма си. Виждам, че тренираш. Бокс, какво стана с него всъщност? Свърши му филм. А фитнес в момента как? Да, как? Как поддържаш това тяло на гръцки бок? На гръцки бок? Еми, готен си. И ти. Благодаря ти. Хъртиш кака, че се сваляме сега. Поддържам го, тренирам си. Не всеки ден, ама... Хранителен режим спазваш ли? KFC, McDonald's. Викаш само джънк? Да. Еми, то с тези участия посилен. Кой казва, че не е вредно? Лъже. Добре, Пепи и Саш, всъщност за хората, които не знаят, Пепи и Саш са основоположници на твоята кариера, нека да го кажем. Да. Благодаря им, че те създадаха, защото имаше нужда от нещо свежо в поп-фолка. Достатъчно четки съм ти направил, стига толкова. Та Пепи и Саш, не ти ли се карат като едеш джен храна? Карат ми се, обаче аз съм такъв, че карам хората да правят грешки с мене. Ай те! Заедно, да. Мисля, ако аз греша и другите грешат. И те грешат с тебе. Е, много нечестно спрямо тях, според мен. Това е положението. А каква е разликата между жена и момиче? И ти какво харесваш повече, жени или момичета? Жени, естествено. Жената знае какво иска. А момичета? Момичето я пере тока. Още не знае как още, да се... Още не знае дали и се яде или се пие. Или се... Да, пичка. И се прави, да. И се прави любов. Ти, да. Понеже ходиш по много участия, сигурна съм, че има много фенки, които ти изпращат постоянно нудове, прашки, бельочо, рапи, каквото се сетиш. Как, смисъл, правил ли си секс с фен първо, да започнем не. Там? Не. Би ли правил? Не. Добре, бе. Защо трябва да си правя секс с феновете? Виждаш някоя супер яка маска дошла на твоя участие и тя ти вика, човек, искам те тая вечер. Е, живе, здраве, да. Няма въобще да я обърнеш внимание, това искаш да ми кажеш. Не, най-много да се снимам с нея. Най-много да се снимаш с нея. Трябва да спа с феновете си, то така си губа аудиторията, защото ако спа с мой фен, ще кажа, аз съм спал с него. Аха, и ще кажа, това е толкова много лесен. Това е много лесен. Да, а в момента имаш ли човек до тебе? Имам. Имаш човек до тебе? Браво, от колко време? Почва да ги смята! Той почва да ги смята! От дълго е, да е, от кратко. От дълго? Да. И на те ревнува от участие, от фенки, от фенове, защото съм сигурна, че и мъжете пишат. Това е разликата между жена и момиче. Ето, стигнахме до първоисточника. Радвам се, между другото, защото ако трябва да съм честна, ако моя мъж е изпълнител, няма да го издържа. Може би съм още момиче. Наистина не мога да го издържа. Ти сега, като си в плаз за това мъж, не те ли ревнува?
И ми ревнувам, ама търпи сега. Сега къде идва извода, ако моят мъж е изпълнител. Ето, всяка вечер ще ти, ако ми беше мъж, щеше ли да изтърпиш всяка вечер да ходя да взема интервюта на хората? Ами това ти е работата. Браво. Ево, значи все пак вече си се ориентирал правилно в живота. Говозамайва ли те славата, защото твоите слава, сега си говорихме с тебе, казахме си, че първата ти песен всъщност е и тотален хит. Да. Много бързо сякаш ти се случиха нещата. Случиха се за една година, много бързо станаха. Да, говозамайва ли те славата, защото хората предполагам вече те разпознават, кефът ти се. Говозамайва? Не, ама интересно е, смисъл, кефиш се, че те гледат, че те таковат, ама понякога е тъпо и че да, не мога да направиш нищо, защото те гледат. Усещаш ли се прено, че вече влизаш така с повече самочувствие, с... Не, аз винаги съм имал самочувствие, аз съм в... Нещо е нормално, аз познавам много лъвове и всичките лъвове са такива. Аз съм самочувствие и, без да съм, и преди да съм бил певец и след. Какво те накара да започнеш да се занимаваш с музика? Никога не са ти го задавали този въпрос. Всеки път. Да, искам да ми разкажеш и на мене, защото наистина интересно ми е. Какво те накара? Ами аз от малко съм си музикален. Ти всъщност пееш много правилно, защото изкарвах ти хейт коментари и хората казват, не можеш да пееш, имаш неприятен глас, а ти всъщност си много музикален. Слушах ти много лайф изпълнение. Тихай ми кажа, че не мога да пея, седат долу на сцената и... Ти пляскат, най-вероятно, и после ти искат снимки. Право, брат. Много си готин. Пееш ли на живо на участие? Да. Не ти ли си измара гласа? Измаря се. Как се умяваш да го пазиш, защото знаеш цигари... Еми аз съм... Пуша си доста стабилно, да ти пушаш кажа. Си, да. Пушаш съм си. Ама понякога ги спирам за малко. Да. Ама и трябва сън. Сън е най-важно. Ти ако имаш 6 поредни участия, то тази 7 дни ти 6 точно работиш. Един ден и на седмия спиш, вече си тотал. Ти на четвъртия ден, вече три да направиш, на четвъртия вече си леш. Добре, е хубаво, защото гледам пак по твои видеа в TikTok, пееш на плейбек, пееш върху плейбека. Хора, само да ви кажа, че наистина абсолютно невъзможно да изкараш 6 участия. Цяло, да. Цяло. Обясни им на тия хора, защо всъщност се пее или върху плейбека, или имаш вокали отзаде. Кажи им защо го правиш. Това е нормално да си пееш мап и на фокото е плейбек. То като си пусне песента, ти не мога да пуснеш симбеците на всички твои песни. Точно така, да. Това има хора, където и го правят. Ама... Да пеят. Тя е една. Да, да. Ама, това ти казвам, не може само 6-7 участия подред или 3-4 участия подред да пееш постоянно на живо. Имаш си песни, които ги пееш на живо. Mm-hmm. Естествено, защото няма как. Няма как, да. Те хора са дали парички в крайна сметка, да, ама ти ви, като да си ги направиш тия песни, те ти като пуснеш, не му пуснеш песната на всички симбеците. Да. Абсурдно е, да. Ево, че пееш на живо, половината клипове, които видях, всъщност ти наистина пееш върху плейбека или изцяло на живо. Което е, да. Защото, пак казвам, хората пишат отдолу, младите изпълнители не пеят на живо. Защо не пеят на живо? Не могат ли да пеят на живо? И то се получава един конфликт между старото поколение певци и новото поколение певци. Ти усещаш ли някаква такава лека война между старото и новото поколение? Има такава война. Не е война, просто младите искат да са като старите. Да. Разбираш? Да. Младите искат да са като старите и да питат. И сега чуя, добре, защо аз нямам толкова участие или примерно, защото на мен не ми идва толкова много хора, примерно как е дошъл, найди си кой. Да, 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 редовното. Чакай малко, ти си на една-две години изпълнител, какво очакваш? Тебе дразни ли те прено, когато виждаш, че някой друг има повече участие от тебе? Не, или си казваш, аз чакай малко. Дай. Даже се радвам, радвам се на хората, които имат работа. Що трябва да завиждаш? Що трябва да гледаш чужата парица? Да, има ли приятелство в поп-фолк? Ево, един човек да си признае, да седне тук и да си каже, който питах, всички казват, абе, има, нали, ама не. Вие сте в крайна сметка в един аквариум, нека така да му наръчаме. Точно така, с акули. Да. Добре, нямаш ли някой по-близък, защото знам, че със Самрах си по-така, по-близък. Е, бяхме, да, със Самрах съм си и с главно бяхме трима, ама да. Така се случиха нещата, че останахме двама. Много тъжно, изключително. Вече не, пътищата, както се казва, в ние вървиме, всеки, нали, както се казва, тръгва в една посока, mm-hmm, етап от живота, различен етап от живота. Mm-hmm. Обаче на нас и пътя не е общо. Буквално. А за Самрах има ли лека конкуренция, така не, или не? Не? Никога не. Вие имате и общ проект там. Имаме, да. Имаме много готино парче. На една дума му викам, даже на етап му казах. Да. Разбираш, че викам, обещавал се да ми влизаш, викам в песента. Верно ли бе? Да, давай, брат, да. Е така, няма конкуренция. А правите ли общи участия заедно или не? Имаме, да.
Имаме още доста общо. И декември месец имахме. Искам да те питам как се умявате да сте в кондиция за общото участие, защото предполагам, като се съберете, почвате пиене, ахуихо или... Не. Пиеш ли алкохол всъщност? Пия, всеки пие. Това не мога да седне изпълнител да кажа, аз не пия, аз съм много... Ти не излизаш в библиотека? Да, ти излизаш да веселиш хората, да можеш да излизаш на театър. И... Здравейте, как сте? Хубаво да го кажем, да. А наркотици употребяваш ли? Не. Браво. А как издържаш? 6 дена ти каза, поредни, не спиш, спиш в колата, знаем, че съня е много труден. Топа е. Какво намерил си някаква специална възглавничка? Ами, задните седалки ги пускаш назад. Е, ти си правиш спалня директно, дурмел. Спалня, си имаш си възглавницата от вас, оставяш шофьора да кара и това е. Оправи се. Добре, ма на него не мури се да спива. Винаги съм се чудила мъж. Говорите ли си нещо? Оставаш го да спи, бе. Оставаш го да спи в хотела. И или каквото такова? Най-често се случва да си остана по градовете, ама... Ама има такива моменти, къде ти се налага да се пребереш. Сега като имам болни, какво да се да... Е, ти си на един час от София. Ставам и се тръгвам. А ти караш ли? Шофираш ли? Да. След участие или не? Не, след участие не. Защото си, предполагам, си пил. Шофирам. Да. Няма. С жена или с мъж предпочиташ да правиш дуети и кое е по-лесно? Защото ти вече имаш с много топ имена. С мъж. С мъж? Да. С кой мъж би искал да направиш дует? С Меди. С Меди? Да. Вие мъжото имате пирика, хората пишат, че ти го копираш. Това е, предполагам, си наясно. Има ли такова нещо или няма? Не го копирам, но доста от нещата го взимам като пример. Мисля, той е пример за младото поколение, как за 4 години е номер едно. Наистина, да. Според мен, честно, с ръка на сърцето, по-добро от мен в момента няма. Говорите от към и Азис, нали? Защото Азис е малко другата... Е друга... Да. Той е съвсем друго ниво. Той е друго Меди... ниво. Азис е певец на 20 няколко години. С Меди каква песен по-скоро бихте направили? Бърза или балада? Е, балада. Значи, Меди, току-що имаме официално предложение. Защото Меди няма да се гласи да въкюче. Никой не знаеш. Може да те изненада. Може да, може да каже. Бе, а има ли някоя жена, с която ти винаги си мечтал да направиш нещо? Има. Коя? Галена Бир. И аз се харесвам много. Дали? Галена Бир, едно ли са? Да. Чачо, докато са. Гледа, аз като предлагам ли си? Какво? Дует. Е, за другото не знае. То си е ваша работа. Не, няма... няма да навлизам в някакви ваши неща. Аз не ревнувам, нямам проблем. Дай пак отново. Да. Хубаво. Кажи, предлага ли си на Галена да правите дует? Не съм и предлагал, но тя ми харесва песната. Mm-hmm. И ти харесваш нейните песни. Галена, с нея си представям, между другото, някой песенки чек, не знам защо. Нали? Сега веднага ми така изкочи в главата, като нещо като тип Ламборгини, нещо е такова. Да, еми, Галена, ако гледаш, най-вероятно ще гледаш, ще я тагна, може ти се направи, ще снимам в клипа без пари. Гола. Имаме обещания. Нека да си поговорим за любов, за музика. Всъщност, очакваме ли нещо ново от теб? Очакваме. Кога? Бърза или бавна? Само това ми кажи, повече няма да питам. Те са три на брой. Сам или фитове с дуети? Божа работа. Да. Значи чакаме. Може да е с тия, където съм казал. Еми, дано. Айде дано, няма търпение. Ще разберем малко. След като пуснем интервюто, то тогава май ще тръгнала. Според мен ще се тръгне. Тебе, запълнувам те за края на другата година. Шегувам се. Шегувам се, най-вероятно след 2-3 седмици ще излезеш. Нека да си говорим за... Да. Може, между другото. Не, да, той има на 20, да. На 20 август. Лъвча гън. Внимай с тия лъвове, мани. Една голяма любов ми беше лъв, между другото. Никога не съм го казвал, тук го казвам за първи път пред камерата. Безсрамник. Помниш ли първата си любов ти? Да. Преди колко време беше? Малък ли беше още? Преди 8 месеца. Преди 8 месеца първата ти любов. И това ти предполагам и връзката последната. В момента. Първата и последната. Как станаха нещата? Къде се запознахте или не може да кажеш? Да. Предполагам не в университета. Не в университета, аз не съм завършил университет, завършил съм средно образование. По-нататък университета може и по-нататък. Ти в момента градиш кариера, така че ти си изкараш достатъчно пари от това. Не, аз съм диплома за треньор, така че... Значи, без според мен ще ти станат нещата с пането, така че... Изнамеряваш ли? Изневерява ли са ти на тебе? Да. И как се чувстваш? Смисъл, прощава ли си изневяра? Това го питам абсолютно всеки един мой гост. Гледам, че го питаш. Да. Много ми е интересно. Защо не?
Не мислиш ли, че човек бърка понякога? Пък и... Бърка да си легнеш с друг, да. Бърката. То, ти си била бъркана, легнала си до него. Не само, те мъжете според мен изнаверяват повече на моменти, защото обаче разликата между мъжката и женската изнаверя, знаеш каква е? Че жената, когато отиде да изнаверява, тя го прави емоционално. Тя го прави или да отмъсти на мъжа, или вече има чувства към другия друг, човек. Да, и се изгледува чувства. Докато мъжа може да отиде так, айде, повече да не се занимава с нея. Аз затова съм на мнение, че аз бих простила мъжка изневяра. Защо? Пак ти казвам, ако нещо не съм дала на този мъж до мене, дали сексуално, дали чисто емоционално, той ще отиде, ще ме изневери. Така че може един човек да се обърне към себе си, когато един човек отиде да изневерява. Нали? Не, най-хубаво да стените си хайде в очите. Някой казва ли ти е имал проблем с тебе? В тази 8-месечната връзка имате ли проблеми някакви? Проблеми има всяка връзка. Ти според мен си изключително ревнив, казвам ти го. От 1 до 10 си поне 10. 13. Кое е най-глупавото нещо, което си правил от ревност? Доста съм ревнив, да ти кажа. Преследвал ли си? Не. Да пускаш локации, да гледаш телефона, да гледаш с кого си пише там, не, с кого се следва в Инстаграм. Не, ама с кого си следва и локациите. Ема не, това са нормални неща. Седял съм доста време в един профил да гледам. И ти представяш ли се, ако има примерно 100 000 последователи? Няма значение, кой са това? И почваш да задаваш въпроси. Ама после задаваш. А тебе ревнуват ли те? Еми, то е нормално, хубаво, готино момче. Ако живота ти беше песен, коя би била? Твоите сълзи. Много хубаво парче. Днес го чух за първи път, между другото. Признавам си, харесва ми. Ти почувствал ли смисъл, изживял ли си го това парче? Средно. Средно. Участва ли в писането на текста, на музиката през целия процес? Музиката си е главно на Даяна Сенов. Да. Текста си е на Алекс и Пепи. Ти... Аз горе-долу се намесвам някъде. Отчасти, но си го изпял с чувство, което е много важно. Да, един изпълнител трябва така да го изпее, че човека отсреща, когато го слуша. Да, точно това. И този клип всичко сам съм си направил, смисъл. Аз съм ходил в студиото, аз съм си редил. Да. Всичко сам съм си правил. Мисля, отидох на предния ден. Да. Ходих и си... И сега всъщност колко време прекараш в студиото? Колко време отнема една песен да бъде направена? Хората не знаят, между другото. Хората си мислят, че е много лесно точно, да направиш песен. Точно, да. А то се прави понякога и месеци, предполагам. На мен ми отнемало и 3 месеца. Ако нямаш тази муза, примерно ако искаш музиката да е твоя, да. Сядаш и мислиш. Mm-hmm. Сега не мога да отидеш и да кажеш, защото са много такива поредни. Mm-hmm. Където идват и се тръгват. Пускат една песен и си казват, мале, то, сега виж колко участие ще направя, сега всеки ще ме забележи, сега ще ми почват участие, ще валят парите. Не знам си какво да знам, ама чакай малко, къде си тръгнала, пече. Много бърза цякаш. Или момиче. Или момиче. Много бърза да станат нещата. Къде си тръгнала, ти това искаш и да го правиш, ти това искаш и да го работиш. Да. Ти знаеш и какво ти отнема. Изключително много. Какво ти взема и какво ти дава всъщност? Взима ти много, ама и ти дава много. Не те ли дразни, че примерно на моменти някакси не можеш да останеш сам със себе си, излизаш някъде в мола, в парка или където е да било, хората те разпознават? Ами хубавото е, че аз съм си в моя си квартал, си като си живее и... Те хората са ти хората, свикнали. Те са ми свикнали, разбираш, моят квартал не е такъв, като излезеш и... Ето го, да, това певец. Моя квартал е една тонка, какво става моето момче? Да. Там ние сме народни хора, не сме излизаш и да се притесняваш. А има ли моменти, когато идва някой? Някакъв много гаден момент за тебе. Дали си емоционален си, изморен си, каквото и да било. И ти каза, искам снимка и ти вече си до тук. Не ти се занимаваш, защото аз съм имала такъв момент. Но в крайна сметка трябва да знам, че това ни е работата. А тя работа, значи, да. Да, този човек, като след като е събрал тази смелост да дойде при тебе да ти каже, искам една снимка. Mm-hmm. Сега колкото я си изморен, няма ти попречи да застанеш ето така и да... Изкривен вече. И дори изкривен да си му се облегнеш на рамото и да се снимате сега. Какво толкова голяма работа? Браво. Даже вчера аз се снимах с тази, с тротинетката. С Емили? Да. Сериозно ли бе? Но, и какво да направя? А тя ли ти поиска снимка или ти на не? Да, аз си поисках, разбираш. Викам, да, се снимам, може да се снимаме. И тя вика, да, разбира си. Ето, чиста работа, значи момичето. И то е... Това ти пречи, голяма звезда, каква звезда? Няма значение колко... Забелязвал съм, че по-големите звезди сякаш се държат малко по-земно, отколкото
Аре, сега ако кажа младите изпълнители, ти влизаш в това число. Обаче има някакси младите изпълнители, не всички, но си вярват малко повече ли. Има го това, че... Имат малко повече хъс, отколкото трябва. Точно така, да. Защо така според тебе? Защото тръгват със след тази надежда, където ти казвам аз. Да, прекалено бързо да им се случат нещата. Тръгват с надеждата да казват, те си мислят вече, примерно, както знаеш, там даден изпълнител е с най-много участие в цяла България. Да, знаем кой. И си казват, мале, ето виж толкова колко участие има. Така. Мале, искаме да сме като него, мале, той всеки ден му е купон. Или, примерно, е, виж го Антонио, виж го, примерно, Адам ти давам пример на Галин. Робов, Мобов, там моите по-младите колеги, виж ги, ето те имат участие, ето те имат песни, ето те правят клипове. И вече тръгват надъхани. И какво става? Спират. А защо има някакси на себе бутате заедно? Защото вие сте младата генерация. Аз усещам, че сте на групички. Защото познавам определени хора в определени моменти и усещам, че сте на групички. Ми... Не сме. Аз лично да ти кажа, аз лошо към никой нямам. Към никой не гледам със злоба, към никой. Даже си пиша с почти всички млади изпълнители, разбираш? Имам си контакт с всички. Няма да кажа, каква е тази злоба, ето примерно толкова, например, някаква тъпа песен изкарал. Не. Подкрепяте се. Ние сме, аз поне ги подкрепям. Сега колко ме подкрепят те? Тоже това ще те питам. Усещаш ли подкрепата от обратната страна? Ми от няколко колеги са. Набрал си. И предполагам с тях, са си и по-близки. Да. Ама това къде го кажеш за групичките, и мога. То не че е нещо ненормално. Ти като се замислиш от училище, пак самия клас, целият клас е на групички. Да, аз бях в килипира на всичко. Всеки ден дирекцията. Заговорихме за училище, кажи добър или лош ученик беше. Защо? Лош. Ти си решиш да си малко така лошо момче? Защото бях в спортното. Да. И има традиция. Борци и боксери наказват футболисти. О, това не го знах, че има такава лека. Има. Да. Има. Съпоставка. И между... трябваше. Бой? Не бой, глупости. Закачки си имаше. Ама ние малки са. Гледаш там. Това са момчешки работи. Отделно и тия филми, където като ги пускат, знаеш, че във филмите, които ги пускат, тия футболистите, понеже в Америка няма такива училища за боксери, футболистите, тия ръгбито отиват, наказват по-славите. Така гледаш ти филм. Цялата психика. Всичко е психика. Добре, правиш ли музика? Да. Правиш ли секс на музика? Да. Каква музика? Само не ми казвай по-фолк, защото аз ако си пусна по-фолк, докато правя секс, ме ще ми се допе. Правих и секс на кючака, зараза. Сига бе, човек. Сига, ти да се ли избори, бе. Леле, чакай, че се го представих в момента ми за гърмя. Тук ще го сложим на монтаж, кючака, зараза. Шегувам се. Не съм правил секс на чалга. Може би. Ако си бил в някоя дискотека, може да си правил. Не, на публични места не. Важен. Искаш да ми кажеш, че си скучен, не си правил секс на публични места. Яко съм скучен. Как обичам някой да дойде да ме гледа и да ме лъже. Не изглеждаш скучен. Изглеждаш си точно то тип... Хардбой. Да. Да. Никой не си правил секс на публично място. Не. Само на легло ли и в колата? И в кола. И? До там. Сега се замисля. Не съм. Само на легло и в кола? Да. Еми, пожелавам ти да почнеш да разнообразяваш някъде планина, мина, знам така говоря. Планина. Чакай да измисля нещо друго. На някой поле също е готино. На поле. Аз съм правила на паркинг на Калфант. Между другото, отвънка на колата на капак. Беше супер изегустирано. Никой повече няма да го повторя, но бях много малка, нали, тогава. Да. Към колко часа е било? 11:30 вечерта. Като е затворил Калфант. Естествено. Ти представяш си хората си излезат с турбите с месото и аз па, бе, айде чак толкова, бе, нали, безкруполно не съм. Толкова Ивка, бебе, не съм. Не, а тогава бях още само... Ива. Още Ива бях, още не бях стара Ивка, бебе. Сега, между другото, напоследък не си позволявам да правя секс на публични места, а пък много обичам. Много е тъпо, защото някой ще изкара камерата, ще възстигаш, ще кажа, тая гледа та, малкият букук. Абе, аз съм на малко друго, не, ти имаш и порно. Заговорихме за порно. Не. Не си снимал никога някой как ти прави свирки, правилно ли? Как ти употребяваш някой? Как прозвуча употребяваш? Правиш любов? Айде, правиш любов.
Не си ли искал от всяко момче, според мен, мечтата на всяко момче да има порно? Имам доста приятели, които обичат. Сигурна съм, да, затова го казвам, затова те и питам. Но мене, не, кога да го преш, мен ако ми е хубаво, кога да застана го правя, човек. Викаш то, докато се облечеш, докато коча и да, телефона да изкараш. Да, че телефона малко е така. Абе, има ли желание, има и начин. Тоест няма да видим нещо твое в някой сайт скоро. Да се надяваме. Да се надяваме, дано някой момиче да не те снима. Ти представяш ли си, има ги такива? Абе, никой има ги, правя си, има ги такива глупари. Има много лоши има хора. Доста. Каква е разликата между секс и любов? И ти кое правиш по-често? Любов в момента правя. Много яко. Да. Много е готина любовта. Да. Аз предпочитам също любов. Хубаво е чувство. Емоционално някак си е по... Стават едно топличко такова. Бето може и от други работи ти стане топличко. Ама да, любовта е наистина много по... Гушкаш ли се след като правиш секс? Да, разбира се. Ма ти ще излезеш... Ти ще излезеш много добро момче. Еми, да ти кажа, аз само така ми изглежда визията, аз писал бед бой. Ти изглеждаш много лош, изглеждаш такъв, честно казано, сега ще употребя много грозна дума, но изглеждаш тъпкач. Изглеждаш такова момче, където хоп, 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 не че нещо лошо. Младо момче си, нормално да се прати тия неща. Но... Добро момче, съм с меко сърце. Има ли си такъв момент, където ходиш и обикаляш много по жените? Може да има, да. Може да има. Писал, какво да правя? Да се обикарам по жени? Е, да. Да си женкарча. Е, как да седна да обикарам по жени аз? Е. Да не съм... Са, да, такова достоинство имам, голямо мъжко достоинство имам, че да обикарам по жени. Викаш, по-скоро те идват. По-скоро, ако той е, да. Според тебе, кой трябва да направи първата крачка при една свалка? Кажи на тия нашите набори, защото знаеш какво забелязвам напоследък. Изчакват момичето да дойде само при тях. А, да бе. Няма го това нещо да каже, бе, здрасти, примерно, готина си, искаш да излезем да хапнем. Всичко започва с едно отговори на вашата история. Да. Някак си напоследък започва всичко с това или с тия влюбените човечета, където да говорят. Да. Ма, естествено, че мъжът ти, за какво си мъж, бе, брат? Еми да, точно това няма го хищническото. Да ходиш да преследваш, не да, в смисъл, не да ходиш по газа. Не да ходиш по газа, ама ти за какво си мъж? Поканиш я, покажеш, ако ти откаже, откаже следващата. Еми да, има достатъчно жени, има достатъчно мъже. Ако си мен и се бориш за това, където съм се борил. Да. А ти колко пъти си правил първата крачка, за да свалиш някоя момиче? Е, как ще чакам някоя момиче да ми накаже нещо? Браво на тебе. Значи си мъжко момиче, няма такива. Напоследък, знаеш какво забелязвам? Масово казвам ти, човек. Седат, дуе се, той е сложил новата риска, Пьер Карденчето. Чувства се. Точно така. Чувства се в заведението, ти ги виждаш също. Знаеш за какво ти говоря? Сипал си там някакво ефтино уиски и се чувства човек. И при някоя готина мацка. Балонче. Точно така. Някоя готина мацка минава, усмихвам се. Той въобще не отразява човек. Защо бе? Защо? Какво ви става, бе, момчета? Я малко бъдете над по... Нещата. Бъдете по... Не настоятелни, ми някак си да имат подход. Не, взимайте първата крачка сега. За какво сте, за какво имате нещо между краката? Точно така. Груп или нежен секс предпочиташ? Каза, че си мъче. Сега ще видим дали си мъче. Или си по-скоро Are you lost, baby girl? Еми... Are you lost, baby girl? Добре го каза! Гледа ли 365 дни? Да, чакам го сега, третия да излезе. Втория колко пъти го гледа и на колко части? Защото 100% си го прекъсал. Сигурно на две части го гледах. Да, на две части. Да, значи добре се справил. Пак е имало е. В началото започна. Еми той втората част е само секс. Извинай. Това е направо софт порно. Аз също не успея да го изгледам. Няма значение. Ти вземал ли си от дали от порно, дали от някой филм идеи за твоя сексуален живот? Има ли някакъв за такъв? Моя сексуален живот не, ама за мой клип, да. За кой клип си вземал идеи? За стая за игра с 365 дни. Да, да. Там е готино. Там си вързан май там беше. Вързан, да. Аз съм е вързал една така. А ти вързваш ли ги в, вързваш ли я в реалния живот? Защото ги много така общо звучи. Не. Не си падаш под чак толкова грубия секс. Зависи в какво настроение съм и колко съм пиян. Според настроението с моим поведението. Пиян правиш ли секс? Защото аз лично не мога. Секс. Да, бе, човек. Аз не мога да се концентрирам на нещо. Защо? Ми не знам, аз не пия алкохол и като пия една чаша ме хваща. Е. И съответно тръгнали да правя секс, то ми е повече смешно, отколкото да е нещо да... И е много, много некоректно спрямо човека до мене, първо тръгваме да правя нещо и аз почвам да се смея и то. Е, то ти умира кеф.
Не става така. Егоизмът нужен ли е в една връзка или по-скоро пречи? Ти с това ловското его трябва да си наясно с този въпрос. При мен е, ти кажа, е средна работа. Да, я знам. Егоист ли си? Как се определяш? Имам такава песен, не ти ли писна от егоиста? Да. Но не, като съм във връзка, не съм егоист. Мисъл, даваш. Давам всичко от себе си, максималното нещо от себе си давам. Давам си максималните чувства. Mm-hmm. Сега ги давах максималните чувства. Mm-hmm. Всичко максимално, но... Какво да ти кажа? За другите неща съм си егоист, защото ако не си егоист, живота няма нищо на стига. Всеки един човек е егоист, много хора не си признават и казват, аз не съм, аз ще си дам. Mm-hmm. Никой няма да се зарадва за теб повече, отколкото за него си. Това е едно спомен факт. Така е. Да, дори приятелите ти, дори тия, които са ти най-близки. Mm-hmm. Имаш ли пороци? Имам. Какво правиш? Ми много пуша. Алкохол много ли е или е малко? Не... В оскъдни количества. Над 60%. Е, това е нормално. Ма, като имам само, нали, не и като съм на работа чак толкова, ама като излезнем. Не излезеш с чашата? Ами, излезах един път. И? Исках да съм като бата Коза. Точно това ще я питам, че мога шефа така. Кот се излиза постоянно с чаша, той не че пием много. Той беше започнал да избалон. Видях, между другото, а ние като си бяхме в Плаза, защото в Плаза в момента е в почивка и той вика, аз не обичам балони, аз не такова. Аз чакам от Плаза участие, така че моля ви. Да, скъпи колеги, моля ви, така, имайте малко. Във всички дискотеки в София имам само в нея. Ще говоря с... Ще проста на Мишо. Някак си. Ще някак си ще има. Да. Мишо, моля те. Моля те, защото ето тук. Аз като ваш представител ще го изявам след малко. Употребяваше наркотици. Питах те, с коя известна личност би правил секс? Някой, който ти е мечта от малка. Не, Анджелина Джоли. От малък. Анджелина Джоли. Ми сладичка. Аз бих правила тройка с нея. Ако ни гледа в момента, може да ми пише малко. С коя известна личност би имал брак, деца, семейство? А, с никоя. Не? Не. Ти въобще си, ти си на друга вълна. Аз съм на друга вълна. С коя известна личност никога не би седнал на една маса? Толкова много те дразни, че... Не. Аз съм толкова добър човек, че мога да седна извърга на една маса и да го гледам много хубаво. Това добър човек е ли е или е лицемерие по-скоро? Не. По-скоро, ако той ти е приятел, ще седна заради тебе. Разбрахте. Ти си в такива среди, където трябва да бъдеш малко или много лицемерен. Налагало ли ти се? Налагало ли ти се да видиш някой човек, който по принцип не че не харесваш, но не би общувал с него в нормални обстоятелства и да се държиш с едно ти е първи приятел. Трябва. Да. Налага, налага се. Изкарала съм ти хейт. И предполагам, ти четеш ли коментари всъщност? Има ли? Всичко четеш. Всичко. Значи това трябва да си го чел. Имаш много неприятен глас. Знам. Момчета обличат пижами и пеят глупости. Това от не ти ли писна? Да, с мрах точно, да. Ами това не са пижами. Те са много готини, аз това са анцузите. Даже ние направихме тренд с тия анцузи. Човек всички след тази песен. Напоселек много носи, да. Колко деца почнаха носят сини и розови анцузи. Такива и да си правят общи снимки, като моите и най-мрах. С мрах, да. Значи са направили тренд. Някои думи в текстовете ти просто нямат смисъл. Една, може би. В коя? В плеерума. Коя дума там? Точно няма смисъл. Защото аз сега... Аз също здраво, любовта ми е горчива. Е, напротив, виж колко много смисъл има в текста. Ме ми харесва. Би ли направил песен с глупав текст, само и само да ти стана хит? Не. Браво. Трябва да правиш готини неща. Не, според мен. Неща, които тебе те кефат и те радват. Най-вече песента ти харесва. Точно така. Сега не мога да излезне хубава песен и ти тоталния хит да го направиш на Боза. На Боза. Да. Ти излезне един текст, майка ти и баща ти какво правят, как са. Да, да, да. Не става, мога да пуснеш такава песен. Сам. Абсурдно е. А коя песен на твой колега би искал да бъде твоя? Ах, коя? Би единствено. Много готино парче. Няма да карам да я правиш сега, защото си болен. Не. Исках. Някой ден.
Може да си. Аз я пея по участие. А, виждала съм, че пееш. Да. Но ми е по участие. Как се умяваш? Аз не искам да навлизаме в тази тема, защото тази тема е изключително... предполагам и за мен и за теб е трудна. Но ако беше тук, Денис, какво ще му кажеш? Ами... щях да мокна. Че много гадно ми става. Трябва да направим един блиц. Кое е първото нещо, което забелязваш в един човек? Характера. Характера. Външността, примерно, без значение дали е мъж или жена. Няма значение. Външността за теб няма значение. Ако ти е си готвен, характера ти е готвен, куша е и кушарда си. Браво на теб. Кое нещо те водява в хората? Егоизма, лицемерието и това къде е... като седнат, особено при жените, при вас жените, но където оле емоции, много си яка, не знам си по-дължава, и след само си трябва та пах, и почва да се, да, много е гадно това, между другото, момичета, не го правете, аз съм имала такива, понеже, знаеш, момичета излизат винаги по групички, да, с много момичета, спрях, от поне 3 години не излизам с момичета, имам само едно момиче в обкръжението ми, защото жените са злобни. Злобни са еднакво. И са много по-злобни от мъжете, за съжаление. Да, защото мъжете, нали знаеш, най-добрите приятели стават при мъжете, като се сбият. Да. Има първо някакъв конфликт и след има това става. Има първо някакъв конфликт и после стават приятели. Ти имаш ли такива случки? Да. Бая съм. Да се сбиеш първо и след това станеш приятел. Не, аз от бокса така. Аз писал, ако приятели бяха от бокса. Ние се сбивахме първо, защото те ме гледат аз. Брала, да. Лош, гледам ги накриво, да. Сбиеме се и после, брат, какво става? излезнаме, ай, излезнаме тук, там, там и е така спорта. И то така стават приятелствата. Докато жените почват, ама ти това, ти това, маля, сега ще ги наредим много. Те не се и познават, следват се, харесват си снимките, реплейват си на сторитата и в същото време казват, това ми пише. Какво му занимава с глупости жени? Направете така момичета, защото те жените, да, вече жените не се е занимават с това. BMW, Audi или Mercedes? Всичко хубаво започва са. Няма да коментирам. Аз си харесвам твърдо и безкомпромисно BMW, обаче между другото... Пали ли ти си мата? Ха-ха-ха. Много забавно в момента на сервис. Признаеш къде най-хубото кафе в BMW-то? Кое? В сервиза. Добре, ти ме нареди, аз нищо няма ти кажа повече. Кой е любимият ти алкохол? Водка. Водка с или без утеха? С две летчета, два пръста. Два пръста, два пръста и леч. Да. Значи, ще знае като дойдеш в поза, кайде да те посрещна с водка и с две лечета. Много ти благодаря, че ми беше на гости. На участие. Ще те поканя спокойно, ще говоря, не се притеснявай. Искаш ли да ми зададеш ти някакъв въпрос, който си мислил? А това си с този въпрос. Къде е за мъжа или момче? Какво го правим? Кое бе? Мъжа и... каква е разликата между мъж и момче? Айде, кажи си. Каква е разликата между мъж и момче? Пини от чашата. Това е водка, скъпи зрители. Лъже. Водка, да. Болен съм, не мога. Ами, мъжа приема доста сериозно вече нещата. Започва да мисли за семейство, хубава къща, за кариерата си мисли, как жена му да му гледа децата и да не остава жена, си да работи, няма смисъл. Това е... Тоест ти искаш жената и да не работи? Ми, аз за това работа. В смисъл, един ден като кажа, че това момиче примерно ще ми е жена, да, ще ми гледаш децата са. Домакиня. Домакиня. Имаме новина. Антонио си търси домакиня. Пускаме. А то не може да си има домакиня. Вече си има домакиня, чакай, да, още си малък според мен за брак за деца. Още те първа... Що бе, любовта не пита? Така, да, ама някакси... Това си лично мое мнение. Още ти е много рано. Така ли? Да, но ако ме поканиш на сватба, ще дойда сега, няма никакъв проблем. Виж, даже и водеща ще бъде. Аз съм сватбата, защото... От малък ми е в сватбата ми в главата. Фикс идея ли? Фикс идея. Наистина ли? Смисъл, мисля си кой оркестър ще е, кой ще пее, каква трябва да украсва. Имаш водеща вече безплатно. Ще дойда, ще ви направя поне 10. И на вашите услуги. Здравейте да ви покажа. За сватби и погребени. Айде, не за погребени. Не, дай си Боже. Шегувам се, разбира се, наистина за сватбата ти. Обещавам го тук пред хората, имаме го. Ако решиш да се ожениш, може ми се обадиш да ти водя сватбата.
без пари. Но момчетата не могат. Още не знаят какво искат. Да. Искат си да си обикарат момичета. Да си веят, да. Брат, та, знаеш, вчера по-прих с нея. Това е много грозно, между другото. Изключително грозно, че мъжете почват и... Не мъжете, момчетата. Момчета. Си разправят кой кого и брат, къде и какво е. Брат, ти разправя, имало ли си такива момента? Като аз, естествено, от малко. Да. Заставя, трябва. Е, брат. С нощи какво прави. Да. Така е. Кофти е, ама... Не знаят какво е. Той жените го правят, мъже другото. Все още. Е, да. Муци това, муци онова. С това, с досъни. Те се разправят много по-тежки неща, човече. Докато ние мъжете сме за 2 минути, обясняваме всичко. Украсявате историята. Украсяваме колкото се може историята. Значи, ако секс е бил 2 минути, мъжът казва, че... 2 часа. Към 2 часа бие. Не, даже повече. Но поне са кратки точки. То това, те и на стероиди, ще да кажа, и на Виагра, не мога да го направя цяло вече. Значи, има такава логика. Да. Значи, мъжете поне са так-так. 2 минути обясняват. Да. А след това спира. Три месеца. Помниш ли аз преди 3 месеца, като ти разправях? Права бях. Бях ли права? Ето. Ево, имаш ли някакъв въпрос към мене? Може да ми го така. Каквото решиш? Чакай сега. Ти си каза вече къде прави. Ми казвам си, аз не съм от тия. Къде ето се крият, нали? Да. Кога ще ти е втората песен? Като ме поканиш да направим дует. Ето, имаме го. Да, аз, между другото, се отказах от пенето. Слава Богу. Защо? Добре, защото, виж какво, аз чувам, окей съм, нали, мога да възпроизведа нещо до 2 тона нагоре, 2 тона надолу, но мисля, че трябва да оставя пенето за хората, които могат да пеят. Така е. Така че, направете го и вие. За тези, които искат да станат певци от днеска за утре. Да, искам наистина да кажа на хората, които не само искат да станат певци, да станат артисти. Ако сте първо сега на 10-11 години и почнете от сега да пеете, да може да... Да, да си да... ходят на уроци, да. Смисъл, нека си ходят на вокален педагог, ако могат, нали, да истина да пеят. И да знаят, че искат да занимават с това цял живот. Да са наясно точно каква е професията не, също. Не да го правят, защото искат... Да се снимат с мене, аз искам да съм известен. Такова... Ти забелязваш ли напоследък, че това да си по-фолк изпълнител е фикс идея? Да, бе, всичко живо почна да всичко пее. Живо е почна. Не, че е нещо излиза... лошо. Не е лошо. Да. Ама така няма за нас работа. Разбираш ли? Разбирам те, да. Защото като звънат по заведенията, предложат примерно еди си кой, питат кой. Да. Защото всеки ден излиза чисто нови певци. На преносители са пазара според тебе или преносители са пазара? Много, има ли прекалено много, много хора? Много се пренасити. Според мен трябва да останат 10 човека от старите и 10 човека от новите. Това е. Кратко, точно и ясно. С това приключва нашето интервю. Аз съм Ивка Бебе, последвайте Антонио навсякъде. Антонио 13, Don Official. Ще ме сложа линка. Благодаря ти, за мен беше изключително голямо удоволствие. Абонирайте се за канала, чукнете камбанката, чувствайте се щастливи и се надявам да сте имали едно. Да. Да сте имали едно прекрасно лято. Чао. Чао.